Обичам често да се шегувам, когато банките не дават кредити и са високи лихвите, са виновни. И сега пак са виновни, когато лихвите са ниски и пазара върви нагоре. Така че банките винаги са виновни и винаги ще бъдат виновни. Въпросът е ние да можем да разчитаме правилно ситуацията. Сега, защо първо лихвите в България са много ниски? 4 банки от големите играчи на пазара, чието лихвени проценти са обвързани с депозитната маса в БНБ. Това е индекс, който се публикува всеки месец и ние оттам виждаме, че има милиарди спящи пари по банките. Колкото и странно да ни се струва. Това са парите на всички българи. Това са парите, сега ти си продал апартамента, вкарваш го на депозит. Това са пари спящи. Някога, след Втората световна война, в Япония са въвели отрицателните лихви, за да излезнат парите от банките и за да тръгне икономиката. Тук въведаха, махнаха депозити, въведаха такса за надразплащателни за над 190 и няколко хиляди лева. Така или иначе тези пари не се вливат в икономиката поради простата причина, ние нямаме икономика, нямаме прогноза, нямаме, да не влизаме в други политически теми. Това са спящи пари, още повече заради и финансовата култура на българина. За българина депозита и имота, земята, това е най-ценното. Много ни е ниска финансовата култура и в същото време е много малък достъпа до хубави, т.е. до регулирани инвестиционни брокери, както е в Америка, Германия, в развитите държави, за да можем да си влагаме парите. И поради тази причина големите играчи, техните депозити, техните лихви са начина на образуването на лихвите зависи от цената на депозитната маса. Поради тази причина отново имаме оферти 2018 на пазара.